Ангел на Мария от Витания. И като беше във Витания в къщата на прокажения Симон, докато седеше на трапеза, дойде една жена, която имаше алабастрова кутия с миро от много скъпоценен нард. И тя счупи кутията и я изля върху главата му. И имаше някои, които се възмутиха в себе си и казаха, защо беше направено това прахосване на мирото. Защото можеше да се продаде за повече от 300 пенса и да се раздаде на бедните. И те роптаеха срещу нея. И Исус каза, оставете я, защо я безпокоиш? Тя ми свърши добро дело. Защото бедните винаги имате с вас и когато пожелаете, можете да им правите добро, а мен не винаги имате. Тя направи каквото може, тя дойде предварително да помаже тялото ми за погребението. Истина ви казвам, където и да се проповядва това благовестие по целия свят, ще се говори и за това, което тя направи за нейн спомен. Марк 14, 3-9. Тъмо Исус Христос спасява. Тя ще роди син, когато ще наречеш Исус, защото той ще спаси народа си от греховете им. Матей 1, 21. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине нито един. Който вярва в него, но да има вечен живот. Йоан 3, 16. Исус му каза, аз съм пътят, истината и животът, никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Йоан 14, 6. Нито в някое друго има спасение, защото няма друго име под небето, дадено на човеците, чрез което да се спасим. Деяния 4, 12, защото ви предадох преди всичко това, което също получих, че Христос умря за нашите грехове според писанията, и че беше погребан и че възкръсна на третия ден според писанията, 1 Коринтияни 15, 3, 4, в когото имаме изкупление чрез Неговата кръв. Прощение на греховете според богатството на Неговата благодат. Ефесани 1, 7. Има 4 истини, които трябва да разберем напълно. Първи, Бог те обича толкова много. Той иска да имаш вечен живот на небето с Него. Защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син. За да не погине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Йоан 3, 16, той иска да имате изобилен и смислив живот в него. Крадецът идва не само за да открадне, да заколи и да погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Йоан 10, 10. Въпреки това много хора не изживяват смислив живот и не са сигурни дали имат вечен живот, защото втори, човекът е грешен по природата, затова той е отделен от Бога. Всички са съгрешили, защото всички съгрешиха и са лишени от Божията слава. Римляни 3, 23. Защото любовта към парите е коренът на всяко зло. 1 Тимотей 6, 10. Заплатата на греха е смърт. Защото заплатата на греха е смърт. Римляни 6, 23. Библията определя два вида смърт – физическа смърт. И тъй като на човеците е отредено веднъж да умрат, а след това съдът – Евреи 9, 27. Духовна смърт или вечно разделение от Бога в ада. Но страшните и невярващите, и отвратителните, и убийците, и блудниците,
И магьосниците, идолопоклонниците и всички лъжци ще имат своя дял в езерото, което гори в огън и жупел, което е втората смърт. Откровение 21:8. Ако човек е отделен от Бог заради греха си, какво е решението на този проблем? Често мислим, че решенията са религия, добри дела и добри манитери. Но има само едно решение от Бог. Трети, Исус Христос е единственият път към рая. Това е Божията декларация. Исус му каза, аз съм пътят, истината и животът, никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Йоан 14:6. Плати пълното наказание за нашите грехове, защото и Христос веднъж пострада за греховете, праведният за неправедните, за да ни доведе при Бога, като беше умъртвен по плът, но съживен чрез духа. 1 Петър 3:18, в когото имаме изкупление чрез Неговата кръв, прощение на греховете, според богатството на Неговата благодат, Ефесани 1:7. Той има обещанието за вечен живот. Който вярва в Сина, има вечен живот, а който не вярва в Сина, няма да види живот, но Божият гняв остава върху него. Йоан 3:36. Защото заплатата на греха е смърт, но Божият дар е вечен живот чрез Исус Христос. Нашия Господ. Римляни 6:23. Четвърти, трябва да вярваме в Исус Христос, за да се спасим. Нашето спасение се дължи на Божията благодат чрез вяра в Исус Христос. Защото по благодат сте спасени чрез вяра, и това не от вас. Това е дар от Бога, не от дела, за да не се похвали никой. Ефесани 2:8-9. Защото всеки, който призове името Господне, ще бъде спасен. Римляни 10:13. Молитвата на грешника. Молете се за това с вяра, Господи Саулце. Благодаря ти много, че ме обичаш. Признавам, че съм грешник и моля за прошка. Благодаря ти за смъртта ти на кръста, погребението и възкресението, за да изплатиш за всички мои грехове. Вярвам ти като моя Господар и Спасител. Приемам вашия дар от вечен живот и ви предавам живота си. Помогни ми да изпълнявам всички твои команди и да бъда приятна в твоите погледи. Амин. Ако сте се доверили в Исус Христос, следното ви се случи, сега имате вечен живот с Бог. И това е волята на този, който ме е пратил, всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот. И аз ще го възкреса в последния ден. Йоан 6:40. Всички ваши и грехове са платени и простени. Минало, настояще, бъдеще, но този човек, след като принесе една жертва за греховете завинаги. Седна от дясната страна на Бога, Евреи 10:12. И сте ново творение в Божиите очи. Това е началото на новия ви живот. Следователно, ако някой е в Христос, той е ново създание, старото премина. Ето, всичко стана ново. 2 Коринтияни 5:17. Вие станахте Божие дете, но на онези, които го приеха, той даде власт да станат Божии чада, дори на онези, които вярват в Неговото име. Йоан 1:12. Добрите дела не са начин да бъдем спасени, а доказателство или плод за нашето спасение.
Защото ние сме Негово творение, създадени в Христос Исус за добри дела, които Бог отнапред е определил да ходим в тях. Ефесани 2, 10, Бог да те благослови.